Уважаеми зрители, това е теория на конспирацията. Едни от най-популярните конспиративни теории са посветени на масоните. За официална дата за създаването на масонството се счита 1717 година, но според документи от 1300 година те се споменават още тогава. Събиранията им минават под формата на ритуали, а те трябва да вярват в висшето същество. Самите масони казват, че целта им е нравствено усъвършенстване, развитие и съхранение на братската дружба. Смята се, че обществото се стреми към постигане на политическо влияние в цял свят. Сред най-известните му членове са Чърчил, Марк Твен, Хенри Форд, Бенджамин Франклин. Смята се, че масоните са около 5 милиона души. Масонството намира особено плодородна почва в Америка. На 4 февруари 1789 година Джордж Вашингтон е избран за първи американски президент и полага клетва пред великия магистър на Великата ложа на Нью-Йорк, Робърт Ливингстън. Масонската символика присъства в много държавни документи на САЩ, включително и върху паричните знаци, като пирамидата, Всевиждащото око и логото Нов световен ред. През последните десетилетия настъпиха промени в американското масонство, което допусна в редовете си жени и чернокожи. Напоследък броят и влиянието на масоните в САЩ намалява, което съответства на засилващата се криза в традиционните протестантски църкви на Съединените американски щати. Отвъд официалната информация, която може да бъде намерена в различни източници, някои по-целенасочени изследователи на масоните смятат, че този таен орден почита Бафомет като бог, а е напълно ясно, че това е един от архидемоните. И подобно религиозно отношение разкрива дълбоко сатанинския характер на масонското движение. В него има вътрешни и външни кръгове от посветени. Единствено, един ограничен вътрешен кръг от хора е наясно с истинските цели, инструменти и същност на свободните зидари. Социалните ритуали и церемонии на масоните са пряко обвързани не само с висшата церемониална магия, но и с по-тъмни страни на магическото изкуство, което кореспондира с умението да се призовават паднали ангели и да се използват в решаването на конкретни задачи. Обикновено свързани с стремежа към по-голям контрол върху света и обществото и античовешки по своята природа. А сега нека да видим един видеоматериал, който разкрива повече по разглежданата конспиративна тема. Моля, видео! Вие пък да видите. Днешното комедийно предаване «Теория на конспирацията» е посветено на Андрей Чикатило, ростовския канибал, който вярваше, че е грешка на природата. Андрюша, природата не прави грешки, а компромиси. Сега можем да продължим. Всеки семейен мъж трябва да знае. Пълният игра храни, празния възпитава. Николет е на пастет. Не. 6 февруари. На тази дата през 1912 година е родена Ева Браун, любовница и съпруга на Адолф Хитлер. Историческите документи потвърждават, че при нейното раждане нова звезда изгряла небето и започнала леко и застрашително да се придвижва към Полша. Всъщност Адолф Хитлер и Ева Браун се запознават още като деца, когато той се приближава до нея на детската площадка и произнася 3-часова реч, в която убеждава, че ще завладее за нея съседния пясъчник и ще допуска там само чисти арийски деца.
След този инцидент отношенията им прекъсват, като едва през 30-те години на 20 век Адолф Хитлер извиква Ева Браун при себе си, за да пият едно кафе и произнася 3-часова реч, в която уверява Ева Браун, че ще получи ерекция най-късно до пролетта, ако нацистите завладеят Франция и Холандия. Ева Браун кротко организира живота си в съответствие с нуждите на фюрера и даже всеки ден ходи в един отдалечен бункер в Алпите, където се упражнява да се трови с цианкали. Постепенно Адолф и Ева имат 4 деца, но се налага да ги пратят на източния фронт, където руснаците ги изяждат с прас. А сега следва теория на конспирацията. Цял ден ми люти на езичето нещо тук отпред. Така. Явно съм казал нещо, което не трябва. Но, моментът да кажа. Добър вечер, уважаеми зрители. Здравейте, дами и господа. Вие сте с комедийното шоу на Национална телевизия България 24. Теория на конспирацията. Аз съм Светлио Чумитев. Бе, какво да ги ръка? Лека по лека приближава 25 март. А на следващия важен ден, 26 март, всичко ще стане ясно в българската политика. Ясно като гъс. Не. Не, че не е ясно от сега, но все пак в България изборите не са средство за избиране на парламент. Не, ни най-малко. Той се съставя предварително на друго място. Изборите в нашата страна са просто една символична церемония, в която отделните партии се преструват, че са отделни. След това всички се преструват, че броят бюлетини и накрая по телевизията пускат крайните резултати, които са записани още преди 3 месеца. Цялото това преструване е с цел да не се изложим пред чужденците. С наближаването на този свещен и напълно ненужен ритуал се засилват предизборните обещания. Обещавам! Така. Едно от които, разбира се, принадлежи на ГЕРБ и е видно следното заглавие в сайта на OffNews. Цитирам го! ГЕРБ обещава 650 лева минимална заплата и роми без помощи. Що знам тия звуци? Това нещо ми е смешно. И допълвам тази щедра податка за политическо безсмъртие с още мънинко информация. А две точки. Борисов ще изкоренява корупцията с депутати, без имунитет и незабавни присъди. Великият. И ако случайно не стане премиер, не прежали на Бойко Борисов, е нещо повече от реалистичен. Той е сюрреалистичен в политическите си обещания. Какво Защо така запъкнах? Какво по-вероятно, възможно и лесно постижимо от едни щастливи роми без помощи? И те... Те всъщност не искат само да взимат помощи и майчински. Моето такова нещо. Те искат да се трудят. Но просто в България вече всичко е направено. Някъде да помогнат. А така изгарят от желание. Значи, Бойко спира помощите на цигани. Те самите цигани спират да гласуват за него. И всички са напълно доволни. А що се отнася до корупцията и нейното неизбежно изкореняване, това със сигурност ще стане факт, защото държавният рекет на партията държава ГЕРБ не търпи конкуренция. А незабавните присъди на депутати Бойко Борисов може да ги изпълнява сам, като им зашива по един зад врата, докато идват на работа в пленарна зала. Защото иначе за незабавни присъди трябва незабавно законодателство. А ние все пак не сме Саудитска Арабия или Джибути. Достатъчно е депутатите да не са ненаказуеми и съдебната система да действа спрямо тях. Пък може не толкова незабавно. Дед се вика, нека мелницата да мели бавно, ма да го докарва много ситно. Благодаря ви, бе! Ама нека се облекам в нетрудова пот. Но всичко е наред. В този момент, уважаеми зрители, продължавам да видите едно включване на лудия шапкар от туалетната. Моля видео! Хубаво вино и хубава жена се държат легнали и затапени. Народна мъдрост. Значи това е вече нещо много съпота. Всичко тук направих в маса. Скъпи приятели, много често съм споменал, че стриктно се въздържам от плащане на данъци. Отнюд! Защото не вярвам в техния същата характер. Това обаче води след себе си коварното натрупване на неплатени задължения към една враждебна... Няма така да правиш? Една враждебна към неизправния платец хазна, която рано или късно стоварва цялата сила на закона върху бедната му глава и тя пада от раменете на финансовия престъпник като зряла круша.
Такъв е и моят случай. И може да се каже, че крушата в горната част на шията ми е деца тук те, е назряла да се срути поради моето анархистко отношение към Националната агенция по приходите. Извинявайте! Не се трогват така лесно. И в този смисъл аз съм неимоверно предсакан. Но, стига сме се ролили от съдбите на обречените, а нека да се забавляваме с ежедневните неволи, но не тъй загазилите хора, които не познаваме, но правят в кадър глупави, разведряващи неща. Моля, видео. Уважаеми зрители, извървях дълъг път в търсене на щастието. Но ви, предимно на четири крака, на зигзаг, така пълзях, за да не падна лошо. По-ниско не може, нали? И така нататък. Все характерни техники, които човек придобива заради нездравословния си начин на живот и по-специално по причина на най-различни героични злоупотреби с неща, запазани за последните желания на осъдените на смърт. Сериозни неща. Няма да конкретизирам, за да не обменяме идеи в тази нелегална област и въпреки солидния километраж в посока към някакво щастие, малко, голямо или просто постижимо, до ден днешен не мога да открия тая капризна птица, която каца само на рамото на избраните дебили, които дори не разбират, че са щастливи. Той е щастлив, но е тъп. Не завиждам. Или ако завиждам, то поне не е благородно. Аз не съм способен на такива чувства. Благородство това е. Извинявайте за този жест, конечно ми се изцапа ръката. Поради това, с известен скептицизъм, днес погледнах на едно заглавие в сайта Факти.бг, което гласи, а две точки, учените са открили 10 неща, които доказано ни правят щастливи. Понеже съм широко скроен и ставам все по-широко скроен, набивам банички. И въпреки, че съм малко сърдита кокона в този живот огромен, ще споделя някои от тези правила. В едно от тях се твърди, давайте, без да очаквате нещо в замяна. Да, да, окей, окей. Звучи много алтруистично. Например, човек може да дава мигач, без да иска нещо в замяна, но като цяло всички знаем, че във Вселената безплатен обяд няма. Всичко трябва малко бецален. Ето едно друго правило. Пробвайте нещо ново. Така. Тук преди всичко става дума за споделен риск. И затова малко е срамно действително да имаш чувства и доверие към този 54-годишен самотен началник на гара от на гара Световрачене, за който след това не искаш да разказваш на никого. Ето и едно трето правило за постигане на щастие. Поставяйте си цели. Съгласен съм. Целите са важно нещо. Моите цели са тли. Ти. И са много прости. Първа, да оцеляя до обяд. Втора, да оцеляя до вечерта. Трета, да не спя през нощта, за да мога да хойкам и да беснея. В края на края ще се закусам оцелял чак до този момент, а? Щастието обаче понякога идва неочаквано, за което е потвърждена и следната история. В автобуса жена неволно докосва един мъж по чатала, така едно разклонение, което всички ние знаем, и притеснена се извиня, о, прощавайте без да искам. А то усмихнато отвръща, а, не, аз съм шахматист, ако пипнеш, трябва да играеш. Както си да е, малко просташко. А сега искам да ви покажа едно видео, правено от щастливи хора. И поради това излъчва само смях и щастие. Приятно гледане, скъпи приятели. Жена, мисс Памет. Я съедина, ръката е лив.
anchovies on this thing and you're in big trouble, okay? No. Radically delicious. Нека сега уличният философ Митко, който знае не повече от 300 думи в родния си език, да ни изрази едно свое немеродавно мнение за знаенето на чужди езици. За какво става дума? Можете да знаете 8 чужди езика, но българския винаги ще ви потрябва. Я ще се спънете, я ще се ударите. Айде. Се приглавим така. Да се приглавим във вид, бе. Интелигентни хора сме. Мили зрители, неизбежно следва една кратка дезинформационна емисия с участието на Лудия Шапкар. Моля видео. Да. Извинете, забравих да сложа. Здравейте. Вие сте с нашата кратка дезинформационна емисия. Аз съм Лудия Шапкар. Малко фъфля. Вчера беше обнародвана информация, според която бившият и бъдещ премиер Бойко Борисов слушал 10 минути от поредния конгрес на Българската социалистическа партия и му станало тъжно. Впоследствие тази вест беше допълнена с мисъл, че иначе толкова мъжественият строител на магистрали и безмилостно саниращ произволни жилищни блокове държавник си поплакал малко на дивана и след това си пуснал няколко епизода на Тимон и Пумба да се разведри. В този сюблимен за душата на Бойко Борисов момент от нейде дошли трима декоративни комунисти и му дали истински тублерон, след което го погалили по главицата и му казали: «Няма, няма, то лошото мина. Искаш ли пак да те приемем в партията?» През това време 49-я конгрес на БСП е ескалирал с пълна сила, като Корнелия Нинова се качила на трибуната и бавно, с подчертано комунистическо убеждение, изтанцувала оригинален казачок в името на Интернационала. Записът с танца ще бъде предаден до дни на Бойко Борисов, за да се огорчи окончателно от факта, че всички пари в България са червени и просто няма как да разкараш паметника на Ленин от дворчето в Банкя. Това беше нашата кратка дезинформационна емисия. Приятна вечер! Ти да видиш. А сега лицето Митко, който вярва за себе си, че е по-висок, поне с 4 см, ще ни даде една идея за самочувствието и позволения му размер. Да го чуем. Опа! Не бива вашето самочувствие да е по-голямо от селото, в което живеете. Айде! Скъпи приятели, сега е моментът да чуем проникновенните слова на Джери, който има какво да ни каже за религията и вярата, и нека милостивия Бог му прости. Алелуя! Здравейте, мили чада! Аз съм преподобният Джери и е време да отворите сърцата си за вярата. Следват мигове от Новия Завет на нашия Господ Иисус Христос, който е готин момък. И ако някой каже лоша дума за него, ще му се отнеме способността да ходи на два крака. И 10 години ще бъде въдворен в едно мазе в квартал Овче купел, където всяка сряда и петък внисхождат содомити Божии и наказват скверност ловците. И тръгна пред учениците си по водата Иисус, но крак не замяташе, а по-скоро набиваше във вълните и като че ли маршируваше. И Матей извика към учителя, зовейки го: Господи, къде тръгна и кога ще се върнеш? Да те чакаме ли и будни ли да бъдем? И отвърна Христос през рамо: гледайте и учете сърцата си, защото един от вас има хепатит С и много е скрито в душата му. Тогава
пред смаяните погледи на учениците си, Иисус произнесе молитва и цялата вода на езерото се превърна в вино. И той продължи да шляпа през тоя Божи маврут, докато се изгуби от погледа на последователите си. Поуката проче е: не досаждайте на Бога своя Спасител, когато ви е приготвил купон, за да ви не изтреска, докато слизате за бира и цигари. Лека нощ, мили чада. А сега, уважаеми зрители, ще ви покажа едно видео от YouTube. Аха, този канал невероятен. В което ще видите как един кучешки побойник използва дупето си, за да надвие противника си. Вижте видеото. Сега можете да видите как, каква бойна техника използва той. Той не го хапе. Той просто му удря едно дупе в физиономията. И другото куче се потиска. Страхува се. Ще не е свикнал на такива номера. Да. Коварство. В боя между кучета. Скъпи зрители, специалният видеоматериал, който сме подбрали за вас тази вечер, всъщност е един крайно екстравагантен двубой между двама азиатски младежи. Мъж и корейци. Вместо да използват характерните за тяхната култура остриета с цветни джувки на дръжките, тези двама противоборстващи левенти са избрали за свой оръжейен инвентар нещо, което прави това видео наистина ексклузивно по рода си. Просто го вижте. Моля, видео. Да, дуел с фойерверки. Сериозна работа. Скъпи приятели, аз дълги години съм живял в къща. И мога да ви кажа, че тя беше почти като живо същество, защото имаше свое собствено ръмжене и дишане, пулсации, ритмични вибрации. Искрено вярвам, че тази къща беше отделна самостоятелна личност. Най-странни неща се случваха на покрива и където нощем се чуваха ситни, тихи стъпки, може би, от някакво животно. Във видеото, което теория на конспирацията ще ви покажа в своята мистична част, ще установите едно присъствие, което в никакъв случай не е животинско. На нечий покрив се е заселил, може би, караконджо. Вижте видеото. Is it a shingle thing? Hello? Oh my God! В този момент. Също го направим специален тържествен. Дразновеният и мил репортер Кънчо, който никога не е имал сериозно гадже, понеже майка му сериозно забранява това, да ни разкаже за нежните укори на една любовница към нейния партньор. Какви са тези укори? А? Какъв е Кънчо? Ти е прав. Една жена говори с любовника си и му казва укорително: виж какво, миле, не може повече така, трябва да измислиш нещо друго. Ти си полицай, обаче не може всяка седмица да затваряш съпруга ми на седмо района. Уважаеми зрители, сега е време да погледнем малко пранкове.
В превод от английски пранк означава дебелашка шега, при която шегуващият се упражнява известно психическо или физическо насилие над жертвата си, която в общи линии реагира емоционално и това поражда смях. Или чувствителен бой над храбрия шегаджия, което също е смешно, по един своеобразен начин. Да видим някои примери за нещата, които така мило и безнадежно ви описвам. Моля видео. You know where I get some good BJ's? Yeah, it's BJ's. You guys don't want... I'm talking about the food place, BJ's. Hey, which way is the highway? Here, grab this. Oh. Drop the briefcase. Lay on the floor. Don't look at me. Put your hands on your head. You know what to do with that big fat butt? I think these people in front of me might be stealing, so just keep an eye on them. This is so weird. Whoa. Do I need to show you guys my food? I'm your driver, hop in. Oh, shit! Fuck! Oh, fuck! Get the fuck! Oh, stop that! Where are the nail removers? Where are the nail removers? We have a bleeder. We have a bleeder. Dude, he can't. Can you move your car? Can you see him on the phone right now? Move it. Move it. Alien steak invasion. Oh my god, son of a gun. А сега теория на конспирацията ще представи на вашето любезно внимание някои екстремни, но изключително красиви спортни кадри, които показват неограничените възможности на човешкия дух. Устремен! Натам! Към най-високата точка на адреналина. Желая ви приятно гледане! Дойде и момент, важен момент, за прегледа на кратките подробности от живота като такъв. Ще започнем с едно определение за истински мъж. Истински мъж, маш, е този, който слиза от колата и казва уверено: браво, скъпа, ти паркира чудесно. Мерцедеса и без това беше отдавна ударен. Тази котка по принцип не можеше да ходи, а и на кумшията това дърво изобщо не му трябваше. Един съвет към мъжа. Ако си едновременно силен, смел, умен и си много секси, прибери се от дома, пиян си, не му тиха бе този. Някои разлики между половете. Да си жена е лесно. Покапризничиш малко и получаваш каквото искаш. А да си мъж е трудно. Покапризничиш малко и няма какво да ядеш. Неприлично съждение. Ако един мъж отваря вратата на колата заради жена, то или колата е нова, или жената. Дамски дискусии. Две приятелки разговарят и едната пита: как ми стои новия костюм? А другата вика: стои ти супер мутска, отзад излежеш така сякаш отпред си красива. Причина и следствие.
Устните й бяха толкова секси, че тя така и не можа да забремене. Ужасни неща. И накрая една сублимна ситуация. Мъж излиза от банята, а жена му го посреща и държи така неговия телефон в ръка и му съобщава ехидно: три пъти те търси, бай Иван, след което ти прати съобщение с текст: липсваш ми. А сега репортерът Кънчо, чието представи за интимното граничат с японска еротична анимация, ще ни запознае с едно определение за любов. Да го чуем. Кънчо се седе тук, нещо си чака. А между другото, любов, това е когато гаджето ти си кръсти вибратора на теб. Извинявайте, бихте ли ме оставили, защото малко тук ми е неудобно. Кънчо се притеснява. Годете си бе. Така се кашеш мъжествено като мъж. Финалната ми история тази вечер касае майчинските чувства и тяхното често и фрапантно разминаване с реалността, особено що се отнася до милото синче. И така случва се следното. Майка води сина си на лекар и му казва: моля ви, прегледайте пишлето на моето момченце. Доктора извършва прегледа и вика: така, от този момент нататък пишлето ще го наричаме член. Почваме да лекуваме триперчето и да търсим момиченцето. Съдби, това беше почти всичко в теория на конспирацията за тази вечер. Има още нещо. Готово е. Гледайте, ще видите. Останете с програмата на Национална телевизия България 24. От мен, Светлю Митев, лека вечер и много усмивки. Всеки мъж трябва да знае, че когато една жена каже какво, това не означава, че не те е чула, а че ти дава шанс да промениш мнението си.